modo di giocare come era previsto. Quando when you see Patrick and you block one time, immediately the second time wait more time after the block. Когато ти казах, че е лукомен, защото го виждам. Аз го видях какво показва. Поглеждай ме, аз ти казвам. Стърпление. Ако играш един, други, трети пъти, сега си, има няма лучини. Когато високи мяч, стой на 4,5 метра. Только я пани стърпление, защото е да...